Здравейте, аз съм Китодар Тодоров и днес ще ви разкажа българската народна приказка за вълка, седемте козлета, трите прасенца и Столична община. Това се случило преди много години в едно далечно царство-господарство, а именно 1996 година в град София. Един ден вълка се престорил на майка, потропал по вратата на къщичката на седемте козлета, те се предоверили и го допуснали да влезе в нея. След което подписали документ, с който му прехвърлят наследствения си имот, състоящ се от едноетажна дървена постройка с прилежаща към нея земя, 4 декара, чернозем в центъра на София. Срещу това той им обещал в бъдеще време, в бъдеще неопределено време, апартамент на зелено в ЖК Банишора на парцел, придобит от хитрата лисица с хитрост. След като се споразумявал с козлетата, вълкът извикал трите прасенца, за да му изготвят проект и да му построят 5-етажна сграда в съответния урегулиран поземлен имот, 4-ти, отреден за имот с пълноснимачен номер 165 на терена на лисицата. Трите прасенца имали опит в строителството след провала им в оригиналната приказка. Но за да имат и правоспособност, едното завършило архитектура, второто прасенце е завършило като инженер-конструктор, а третото като инженер-геодезист. И с опита си, който те натрупали през тези 5 години обучение, му създали великолепен проект за здрава каменна къщурка. Но вълкът се смутил, защото му изглеждало твърде скъпо и ги помолил най-учтиво да му предоставят проект и да построят сграда от слама, облицована с камък, която ще излезе 3 пъти по-евтино и така ще може да им даде 1% над обещаното възнаграждение. Трите прасенца искрено желали да си имат спортен автомобил на 15 години и затова приели това негово предложение. Въпреки че сградата била построена 4 години след обещания пусков срок, седемте козлета все пак се нанесли в не до там завършения първи етаж от сградата, затворили вратата, сградата се срутила и ги инвалидизирала. Минути по-късно на происшествието пристигнала майката и се разплакала. След широкия медиен отзвук, прокуратурата се самосезирала и съдът обвинил прасенцето архитект в пропуски в проекта му. То от своя страна жестоко обвинило любимото си братче, инженер-конструктор, за това, че не е изчислило правилно елементите на конструкцията и процентното съотношение на елементите в бетона. От своя страна, прасенцето инженер-конструктор не изгубило самообладание и обвинило жестоко любимото си братче инженер-геодезист за това, че не е заснело правилно терена и че ясно личи слабата вертикална планировка. Братчето инженер-геодезист също не изгубило самообладание и бързо обвинило Столична община за погрешна документация и за наличие на подпочвени води в парцела. Докато медиите се занимавали с ужасяващия съдебен скандал, вълкът на спокойствие си построил огромен, чудно приказен мол. И така моловете в столицата станали 13. Но вълкът имал нужда от акт. Акт 16. Той отишъл при кмета
и най-учтиво го помолил: все пак правим спортен център за децата. Трябва ми акт 16. Кметът отговорил: що ме за децата? И му дал акт 16. И всички заживяли. Майката коза с 7-те си инвалидизирани козлета, вълка с приказния чуден мол, 3 прасенца с стария си спортен автомобил, който не работел, съдът с още едно недовършено дело, Софийска община с огромна подземна река, а медиите с много лоши новини.